Здравейте на всички наши постоянни и нови зрители! Предаването Роден край и аз сме вече отново заедно с вас. И имаме една важна и отговорна мисия – да ви зарадваме с български събития и приятни новини. И за това още сега ние заедно ще се принесем на Одеския стадион Спартак и ще чуем какво споделят българите, дошли от най-различни краища за 6-тия всеукраински български събор, който се проведе в Одеса на 31 август, но още дълго ще звучи в нашите сърца и души. И я хочу сказать, такое воодушевление, так много болгар не было, я не видел уже давно. И, во-вторых, такие наряженные все, красивые, достойные, понимаете, воплощение культуры и нашей гордости болгарской. Оно, как вам сказать, переполняет душу переполняет. Безусловно, праздник красивый, я абсолютно верю, что он удастся, потому что, когда собирается столько людей, которые любят свою нацию, свой народ и культуру, то должно быть все хорошо. И я желаю всем болгарам, чтобы они всегда были здоровы, счастливы и удачливы на нашей одесской земле. Как вы считаете, в рамках всей Украины, насколько важны такие события? Ну, в рамках Украины это необходимо, потому что в Одесской области болгарское население занимает 3-е место. Как можно без этого, без этой культуры быть? Невозможно. Считайте, каждый 3-й болгарин в Одесской области. Поэтому, естественно, это надо проводить. И надо хотя бы раз в год. Хотя бы раз в год. Днес вие сте гост от Кировоград, тук в Одеса, сред толкова много българи. Как се чувствате? Ну, добре, всичко хубаво, всичко наред, няма проблеми. Аз съм доволен на днешния ден, който организиран за 20 години Асоциация българ в Украина. Ние разбрахме, че ние си имаме българи и не си знали, че на Украина толкова много българи. Сега знаем всичко. Знаем. И за Украина, доколко е важно такива събития да се провеждат? Ну, важно, вие знаете, жеста, то живота съставлява какво общение между хората. И той днешния ден показва, наколкото приятно, наколкото придава енергия, здравие, на тлена да работиш дальше. Тому що се срещали, се видели, показали семичек, тебе те видели, всичко хубаво. Тому съм благодарен на Антон Иванович Кисе, че организира такі работи, които не се представлява форум на българите. Очаровані от събора бяха и почетните гости, представляващи Република България. Ролята на този събор е много голяма за обединяването, сплотяването на самата диаспора българска тук в Украина, което е особено важно. Защото вие, българите в Украина, трябва да бъдете единни, трябва да бъдете заедно, за да не се разсипе това, което вашите предци толкова време са съхранявали. А от друга страна, наличието на тези сборове, ето, на този събор при вас дойдоха гости, министъра на културата, дойдоха представител на Министерството на външните работи, дойдоха депутати. Аз също, естествено, ви уважих, това си така. Така че смятам, че те до значителна степен способстват за подобряване на отношенията, по-близките топло отношения между двете държави. Как се чувствате вие, българин? Сред толкова много българи, обаче не е България, Украина, тук в Одеса. Чувствам се като у дома. Аз, като дойдох още самото начало, може би на втората седмица, ми се наложи да пътувам до Болград и по пътя спрях в село Зори. Заря, да. И просто трябваше да попитам. Една група имаше хора, 3-4, които си говореха. Доближих до тях и установих, още преди да съм говорил с тях, че да говорят помежду си на български език. Викам, къде съм аз, в Украина или в България? Което е наистина много топло. Много ми харесва и много ми импонира тази приемственост, която вие имате към историята. Изключително вълнуващ беше паметник, който създадахте в Болград. Паметника на опълченците. Това са тия българи, които са от тук, украински българи, етнически българи, които са от Украина, които са решили, оставяйки дома си, оставяйки децата си, да отидат да се борят за свободата на своята прародина. Това е нещо изключително вълнуващо, което вие сте оценили и сте създали такъв великолепен паметник. Използвам случая да благодаря и на украинските власти,
и на националните, и на регионалните, за топлото отношение, за ангажираността, която е видно, че съпричастността, която имат към проблемите на българите в Украйна. Видно е, че нашите сънародници тук могат свободно, спокойно да отстояват своята национална самобитност, самочувствие. Какъв по-голям израз от това на площада на стадиона, да го направиш в присъствието на толкова много хора. Това наистина е нещо заближително, което заслужава адмирация и поздравление. И аз лично много пъти съм имал повод да се чувствам горд като българин, но повярвайте ми, днес е така един от най-силните поводи, които имам за това. И това, разбира се дължи преди всичко на великолепната организация на това събитие, а тя пък е плод на дългите усилия, 20 годишни на асоциацията, която днес празнува своята 20 годишна. Аз ползвам случая да поздравя и лично господин Кисе и хората около него за усилията, които полагат. Повярвайте ми, това е нещо наистина забележително. Ние живеем в тежко, сложно време. Сигурно сте свидетели и на събитията, които текат в момента. България също изживява един труден период и ако има нещо, което може наистина да ни съпази и да ни съхрани през всички тези години, това е българският дух. А на именно този български дух ставаме свидетели днес и аз съм изключително впечатлен, развълнуван и пак казвам, това е един от най-паметните дни въобще в моя живот. Съборите са най-веселите български празници, но и тук има място за носталгия по родината, макар че за много от тях тя е само мечта. Днес вече 7 поколения българи живеят далеч от своята историческа прародина България. Повечето от тях никога не са я виждали и най-вероятно вече никога няма да я видят, но въпреки това всичките без изключение я обичат, тъгуват за нея и пеят песни. Роден край, наричаме го земен рай, но сега децата го напуснаха. Обидня хубавата ни земя, но ние с вас оставаме и вярваме. Мястото ни е там, България. Силата ни е тя, България. Много любов и вяра, що вървим, земята и душата и ще възроди. Този край отново ще е земен рай. Тракия отново ще шумят нивя. Виждам как слънце ще окъпи пак Балкана стар, небето ни, живота ни. Мястото ни е тук, България. Силата ни е тя, България. Много любов и вяра, що вървим, земята и
душата й се възроди. Мястото ни е там, България. Силата ни е тя, България. С много любов и вяра, що вървим, земята и душата и ще възроди. България винаги е в сърцето на българите. Особено когато започва да звучи българската гайда. Тогава се вдига и стар, и млад, чието сърца ярко запалва обединяващото хоро. Тропни калинки, да тропни, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. Ти прегнахме на високо горе, горе в синьо небе. Тропни калинки, да тропни ми, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. Каснахме по клузята, ти навидя подородия. Тропни калинки, да тропни ми, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. Ти навидя подордия, ти извади златна пушка. Тропни калинки, да тропни ми, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. В крилсето, тропни калинки, да тропни ми, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. Тебе калинки в крилсето, мене калинки в сърцето. Тропни калинки, да тропни ми, да се пукат душманите, да се пукат душманите, хеми моите, хеми твоите. На 6-я Всеукраински български събор с българите бе и организатора на Международния младежки фолклорен фестивал «С България в сърцето», народният артист на Република България Илия Луков. Той често идва в Украйна и там, където живеят българи. Господин Луков, вие сте част гост в Украйна, нали така? Естествено. А обаче с какви чувства всеки следващ път идвате тук? Ето и този път за 6-я Всеукраински български събор. Току-що разказвах на нашия министър на културата на България, че откакто съм стъпил през 2000-та година сред нашите сънародници с концерти от село на село, от град на град, не мога да се представя, че началото на годината или поне 2 месеца няма да бъдат посветени на моите сънародници от Молдова и Украйна, където знаем, че живеят компактни български семейства.
И ми е мъчно, когато не мога да отделя време или пък не мога да направя така, че да дойда на поне 10-15 концерта. И това като картина, като докосва на сърцето, той с думи не може да се опише. И затова съм щастлив. Аз се радвам заедно с всички участници. Последно време вашето име е тясно свързано с изречението най-дългото хоро. Нали така? Да. Разкажете за това и в какви държави и градове вече е изиграно това хоро. На много държави, на много градове. Щастлив съм, че с покойната наша създателка, доктор Анна Карангелова, създателката на Продуцентска къща Пирина и на доста събития, включително и идването в Молдова и Украйна, беше благодарение на нея по идея на Емил Миланов, който в момента е наш представител в Канада, дипломат. И в една среща такава, спомням си, Емил ми даде текста на Петър Бурлак Вълканов, един наш бесарабски поет, Бог да го прости. И аз по този текст Зов за България направих песента Зов за България, която уговорката беше да бъде химн на бесарабските българи в Молдова и в Украйна, с която, между другото, аз ще започна моето участие, след което ще направим красивото българско хоро, най-дълго, което обиколи голяма част от европейските столици. Сега не мога да изброям, но са много градовете и столиците, в които успяхме да направим тази българска магия. Хорото е символ на единение. Хващането ръка за ръка е една голяма мощност и това е, ако трябва да се разтълкува в научните среди, това е много силна енергетика. Това е, аз когато наблюдавах кадрите от Александър Невски, когато се събрахме около 2005 година за хорото за Гинес, спиралата беше много голяма и виждаш как 12 000 души са се хванали ръка в ръка. 12 000 души играят в един ритъм, с настроение, с изключителна енергетика. Аз не мога да го обясня. Това могат да го кажат само ние, които са на хорото. Но за всички от тези посланници, наблюдатели, които бяха дошли да гледат от сцената, наблюденията от хеликоптера, от високото, то е магия просто. Една българска магия, която никой друг не го прави. Само ние българите. И това трябва да ни кара да сме горди и да казваме, че когато сме заедно, единни, сме най-силни. И никой не може да унищожи българския род. Защото той е оцелял във вековете благодарение на фолклора, благодарение на хората ни. Ние имаме над 160 танца. 160 танца, видове, в които има вплетени много послания. Всяко едно движение, всяка една стъпка има послание, всяка една шивица има послание. Тя е с наричане, тя е с много космос. От сцената на събора по цяла Одеса се разнасяха песници на Илия Луков и те събираха всички българи и гости на града на стадиона Спартак. Под неговото патриотично изпълнение народният депутат на Украйна и президента на Асоциацията на българите в Украйна Антон Кесе с българския флаг в ръцете поведе всички участници в събора и всички те изиграха най-дългото хоро в Украйна. Те го играха 20 минути и то обгърна целият стадион в един жив, неделим кръг. Това беше невероятна гледка. Няколко хиляди българи и техни приятели се движиха в една посока. Техните сърца се биеха в един ритм, а лицата им сияеха от щастие. Уважаеми телезрители, жалко, че не сега не сте заедно с нас. Но, за да бъдете съпричастни към най-дългото хоро в Украйна, хванете се за ръцете и играйте заедно с народния певец на България Илия Луков и още 5000 българи от България, Украйна и Молдова. Или Бог за нас го отреди. Нека да греят за нас звездите, нека да ни светят без слънца, да са пълни с радостните и с обич нашите сърца, да са пълни с радостните
с тебе се заклехме, верни да си бъдем до смъртта. И решение съдбовно взехме, с пръстени да свържем любовта. Нека да греят за нас звездите, нека да ни светят без слънца, да са пълни с радост дните и с обич нашите сърца. Да са пълни с радост дните и с обич нашите сърца. Мамо, давай ме, мила мамо, давай ме, за това, мила мамо, търсиче, за това, мила мамо, търсиче. Аман, аман, мила мамо, това търсиче. Аман, аман, мила мамо, това търсиче. Мамо бисери, зъбите му са мамо бисери, устето, мила мамо, кокиче, устето, мила мамо, кокиче. Аман, аман, мила мамо, зъби бисери. Аман, аман, мила мамо, зъби бисери. Кукята му е мамо колиба, за мене мила мамо палата, за мене мила мамо палата. Аман, аман, мила мамо, за мен палата. Аман, аман, мила мамо, за мен палата. А сега!
Серафино! А след това участниците дълго не искаха да се тръгват. Те благодариха на организаторите за топлите срещи с стари приятели, за нови запознанства, за това, че те самите и техните деца, които днес живеят в градска среда, имаха възможност да се докоснат до българския фолклор, да се научат да танцуват български хора и надълго да се заредят с позитивни емоции. С една дума, събитието на годината не само се получи, то стана символично и знаково за хиляди българи от Украйна, България и Молдова. А добрите дела винаги имат продължение. Затова мога със сигурност да ви кажа до нови срещи на 7-ми Всеукраински български събор. Българското хоро има магическа сила. То е лек от най-различни болести, особено от лошото настроение. Така че, когато ви е тъжно, пускайте българската музика, поканете 3 другари и играйте. Играйте право българско хоро. А след това се обадете на телефона на нашата редакция и разкажете за вашите емоции. А за сега аз ви казвам довиждани и ви пожелавам най-приятни изненади през следващата седмица. С вас бе Аня Терзивец. Ще се видим отново!